Чакам знак, когато сте готови. Да почваме ли, не? Преди минути приключи извънредното заседание на правителството, в което разгледахме перспективата пред продължаването на извънредното положение и се убедихме около това, че правителството няма да предлага удължаване на извънредното положение по смисъла на Конституцията. Идеята на заседанието беше да разгледаме законопроект, който да регламентира част от нормите, които бяха въведени с закона за извънредното положение, които да продължат да действат и след отпадането на извънредното положение, което изтича на 13 май. Принципът, който следвахме, е да запазим всички мерки, които имат съществено отражение върху икономическия живот, в смисъл програмите на Социалното министерство, някои ограничения в стопанския оборот и някои норми, които да дават възможност за по-плавно преминаване през епидемиологичната обстановка, като сме предложили за голяма част от нормите действието на тях да продължи и два месеца след изтичане на извънредното положение. Законопроектът, който беше одобрен от правителството и който ще бъде внесен в Народното събрание, е законопроект за изменение и допълнение на закона за здравето, който по принцип съдържа в себе си в член 61 и 63 основната рамка на възможностите министър на здравеопазването и главния здравен санитарен инспектор да установяват мерки, които да дават възможност за преодоляване на епидемиологичната обстановка. С преходни и заключителни разпоредби на закона се изменя и закона за извънредното положение, така известен, с който се регламентира действието на голяма част от нормите в него и в двумесечен срок след извънредното положение. Обединихме се около това, че извънредното положение по смисъла на Конституцията, член 84, няма нужда да бъде удължавано и преминаваме към действия, свързани с постепенно възстановяване на социално-икономическия живот с основен фокус върху мерките, които трябва да продължат както в социално-икономическата сфера, така и с правомощията на министъра на здравеопазването по отношение на ограниченията, които налага пандемичната обстановка. Надявам се, преди изтичането на извънредното положение с нашите коалиционни партньори и с партиите, които намират за удачни действията, които предприемаме в последните седмици и месеци, да приемем този закон, който да замени извънредните мерки от последните месеци и да даде една перспектива за постепенно възстановяване на социално-икономическия живот след пандемичната обстановка. Бързам да дам думата на министър Ананиев, тъй като основните изменения са свързани с промени на закона за здравето, които да дадат възможност на здравния министър и на главния държавен санитарен инспектор да продължат да управляват пандемичната криза с здравни мерки, които ще продължат да се спазват и след отпадането на извънредното положение. Здравейте! Както каза министър Горанов, независимо от това, че извънредното положение няма да продължи, остават редица мерки, които ще трябва да продължат, противоепидемични мерки, които ще трябва да продължат и след това, което налага промяна в двата члена, 61 и 63 от закона за здравето. В член 61 се прави важна промяна, с която се предвижда министърът на здравеопазването с наредба да определи условията и реда за задължителна изолация на лицата, болни от заразни болести, на заразоносителите,
карантина на контактните с тях лица и на лицата, които са влезли на територията на страната от други държави. В член 63 се дава правомощие на министъра на здравеопазването по предложение на главния държавен здравен инспектор да обяви със заповед извънредна епидемична обстановка, като предвиди, разбира се, и съответните извънредни противоепидемични мерки на територията на страната или на отделни региони от страната с цел защита живота и здравето на българските граждани. В същата тази алинея, в същия този член 63 се предвижда конкретните противоепидемични мерки да се определят с акт на министъра на здравеопазването по предложение на главния държавен здравен инспектор или на директора на регионалната здравна инспекция да определи мерки също по предложение на главния държавен здравен инспектор за дадена територия от страната. Това са трите основни промени, които са в Закона за здравето и всъщност дават възможност с акт на министъра на здравеопазването голяма част от мерките, които се провеждат сега и показаха своята ефективност, да продължат да действат и след отмяната на извънредното положение. Общо взето, законопроектът, който предлагаме, освен допълнителните правомощия на министъра на здравеопазването и на здравната система да продължи мерките, свързани с преодоляването на пандемията, продължават и тези мерки, заложени в Закона за извънредното положение, който в момента действа, които са насочени към стопанския живот и социално-икономическите мерки, които бяха обвързани с сроковете на действие на извънредното положение. Тоест, ние предлагаме те да продължат да действат и след отмяната на извънредното положение, така както е дефинирано в Конституцията. Министър Кирилов ще каже няколко думи за нормите, които запазват своето действие и в законът, който следва извънредното положение. Благодаря, министър Горанов. В продължение на казаното от министър Ананиев за развитието на двете разпоредби на член 61 и 63 от Закона за здравето, които са в основата на този законопроект и са основополагащи за други предложенията за изменения в другите нормативни актове, ще посоча измененията в административно-процесуалния кодекс, които са свързани с измененията в Закона за здравето. Разделя се много ясно характеристиката на актовете, които издава министър на здравеопазването, тези от тях, които са актове с общо действие и тези от тях, които биха могли да се квалифицират като нормативни административни актове. По тази причина сме съобразили измененията в административно-процесуалния кодекс, да има съответно обжалване, като административният съд е длъжен двумесечен срок да разгледа постъпилите жалби срещу отделните актове. След дебат в Министерски съвет се прецени и се отхвърли предложението това обжалване да бъде едноинстанционно. Възприе се разбирането, че обжалването на тези актове следва да бъде двуинстанционно. Тоест отхвърли се предложението на административните магистрати. По отношение на измененията в Закона за мерките и действията по време на извънредно положение, ще насоча вашето внимание към дебата, свързан с член 5 от Закона за извънредното положение по отношение на налагането, възможността или невъзможността да се налагат запори по отношение на вземания на кредитори.
В текста, който беше предложен на Министерски съвет, се предвиждаше продължаване на забраната за налагане на запори само върху трудови възнаграждения и пенсии. Премиера на Републиката изрази становище, че действащият текст Закона за извънредното положение не трябва да се променя. Тоест и в срока на действие на последващите мерки за преодоляване разпространението на вируса, трябва да остане забраната за налагане, обща забрана за налагане върху запор, на запори. Предвидени са множество изменения и конкретизации на действащите норми, които са в така наречения социален пакет за защита, като тук са възприети изцяло предложенията на Министерство на труда и социалната политика, като някои от мерките не се ограничават до следващите два месеца, а са посочени срокове, които са по-дълги. Някои от тях продължават и до края на годината, както има срокове до 30 септември. Част от измененията в другите закони потвърждават и удължават сроковете във връзка с документите на чужденци, пребиваващи в България, по отношение на мерките, които бяха приети в Кодекса на труда, и във връзка с неплатения отпуск, по отношение на Кодекса за социално осигуряване, в Закона за държавния служител и по отношение на учениците. Са възприети изцяло предложенията на Министерство на образованието и науката. През учебната 2019-2020 година в края на 4 и 10 клас не се провежда национално външно оценяване по член 119 алинея 3 от Закона за предучилищното и училищното образование за установяване степента на постигане на компетентностите за съответния етап. Степента на постигане на компетентностите за съответния етап на учениците, завършили 4 и 10 клас през учебната 2019-2020 година, по решение на министъра на образованието и науката, може да се установи след началото на учебната 2020-2021 година. Приемането на ученици от обединените училища в 11-ти клас за учебната 2020-2021 година се извършва само въз основа на окончателните оценки по учебни предмети от удостоверението за завършен първи гимназиален етап на средно образование. Потвърждаваме голяма част от мерките, които са в областта на държавната собственост, на Закона за развитие на културата, на Закона за културното наследство, нови мерки по отношение на пречистването на водоизточниците, мерки за осигуряване електроподаването на лечебните заведения, данъчни и акцизни мерки, които бяха предприети в основния закон за извънредното положение, включително и закона за корпоративното облагане. Последно изречение по отношение на процесуалните спирането на течението на процесуалните срокове, давностните срокове, ви уведомявам, че не сме предвидили тяхното продължаване в привременния двумесечен период. Тоест, след 13 май се възобновява работата на правосъдната система в пълния обем и обхват. Това означава да се възобнови разглеждането не само на спешни наказателни дела, но и на общите производства в гражданското съдопроизводство. Единствените ограничения, които частично ще останат, са в областта на дейността на частните съдебни изпълнители, които, както подчертахме, няма да могат да налагат запори, както и да извършват принудителни мерки във връзка с
събирането на задължения. Истината е, че Камарата на частните съдебни изпълнители предложи механизъм за доброволно изпълнение на така наречените малки задължения, но за да не се конфронтира, тези мерки с забраната за изпълнение, те не получиха подкрепа дори на експертно ниво. По отношение на всички други действия на нотариуси, съдии по вписванията, длъжностни лица по регистрация, се възобновява дейността в пълен обем. Благодаря ви. Министър Желязков. Ако на мен се пада ролята да обобща, първо на 13 май извънредното положение отпада поради изтичане на срока, за който е обявено. Приятие днес като проектозакон, който ще бъде предложен утре на вниманието на парламента, не обхваща експлицитно и изчерпателно всички случаи за уреждане на преодоляването на последиците от пандемията. То е една рамка, която е стъпка към връщането на нормалността в икономическия, политическия и стопански оборот в страната. От гледна точка на ограничителните мерки, те се концентрират само и единствено в министъра на здравеопазването по предложение на главния държавен санитарен инспектор. Затова те са изчерпателно изброени в Закона за здравето и затова подходът е изменителни текстове в Закона за здравето. Останалите изменителни мерки в преходните разпоредби на проекто закона касаят всички онези права, които по Закона за извънредното положение, които преустановява действието си към 13 май, следва да продължат своето действие до 2 месеца от прекратяване на извънредното положение. Това е предвидено, за да има плавен преход към възстановяването на стопански оборот. Някои от мерките бяха споменати, други от мерките, разбира се, са изписани детайлно, но те в никакъв случай не изчерпват цялата палитра от икономически мерки, които ще бъдат приемани с нормалната законодателна процедура по нормативната промяна на закони и на подзаконова нормативна регулация. Те първо предстоят и решения на отрасловите съвети за тристранно сътрудничеството, както и Националния съвет за тристранно сътрудничество, където ще бъдат обсъждани мерките. Тези мерки обаче не налагат извънредност на законодателството, не налагат нарочни промени в закона, който действа и към момента за мерките и действията по време на извънредното положение и ще бъдат част от обичайната парламентарна процедура. Това означава да не се търсят в момента всички решения в измененията на закона. В момента ние се опитваме с предложението и надявам се ще го постигнем с приемането на законопроекта от парламента, да създадем необходимите предпоставки за работата и регулиране на обществените отношения от гледна точка на противоепидемични мерки и действия с актове на министъра на здравеопазването, от друга страна с продължаването на срока от 2 месеца на действията на нормативни актове, които би трябвало да приключат благоприятното си действие към 13 май, да бъдат продължени с този период. Вие сигурно ще попитате за мярката 60/40. Тя ще продължи своето действие до 30 юни. Не ли така? Извънредното положение няма да бъде удължавано. Предприемаме всички законодателни мерки, така че всички инициативи, свързани с преодоляване на пандемията и с мерки, които са необходими за регулация на обществено-икономическите отношения, които са обвързани като срокове с действие на извънредното положение, да продължат да действат до тогава, до когато е необходимо. Благодаря. Може ли въпроси? Не мислихме да има въпроси, така не, че не, да уточним някои фактически неща. Фактическите неща, кои са? Утре имате среща с коалиционните си партньори, доколкото знаем. Това е фактическо нещо. Практическо е, да. Така. И ако те не приемат тези мерки, какво правите? Първо. Тези мерки, които са предложени в момента, са приемливи за нашите партньори.
Добре. Остава ли да действа закон за извънредното положение, въпреки тези промени, които ще се направят в законодателството? Остава да действа закон, който решава временни права и предимства и решения, свързани с преодоляване на икономическите и социалните последици от ограниченията. Няма извънредно положение, то изтича на 13 май по смисъл на Конституцията. Не предлагаме да бъде удължено. Остават мерките, които правителството е предприело, свързани с ограничаване разпространението на заразата, така ще използвам този израз, и всички социално-икономически мерки, които правителството е предложило с оглед ограничаване на, от една страна, пандемичните последствия, от друга страна, икономическите последствия. Излиза ли господин Горанов, че... Може ли да ни кажете въпрос, искам да попитам само. Примерно за частните съдебни изпълнители, колко време след 13-ти няма да имат право да налагат запорите? Не ми стана ясно. И може би, господин Ананиев, вие да ми кажете, в тези наредби или една, които ще издавате, ще има предложение. Например, ако съм права, носенето на маски на закрито остава до дата Х или в определен град, или дайте ни пример как ще действа, така че и хората да разберат. Законът дава рамка на министър на здравеопазването да продължава да налага всички необходими мерки в посока облекчаване или в посока утежняване, с оглед преодоляването на рисковете, свързани с пандемията. Законът дава и 2 месеца срок на всички мерки, които щяха да бъдат преустановени от отпадането на извънредното положение, като ги фиксира в друг тип законодателство, което не зависи от извънредното положение по смисъл на Конституцията. Излезе ли господин Горанов? Може ли колежки все пак и някой друг? Може ли да чуем само? За всички... Чакай, нека чуем до края. Колеги, това ще са последните секунди, в които ще обобщим законопроектът. Той има за цел да даде възможност всички мерки, които правителството заедно с българския парламент предприе от началото на пандемията, да продължат да действат и след прекъсване на извънредното положение, което е специфичен инструментариум по смисъл на Конституцията. То породи много парламентарни дебати дали държавата се намира действително в извънредно положение по смисъл на Конституцията. Нашето политическо становище е, че този инструмент е изчерпан и няма нужда да бъде използван от политиците за упражнения върху правителството, че чрез него се ограничават демократични инструменти за контрол върху отделните власти. Извънредното положение няма да бъде удължавано по инициатива на правителството. Извънредното положение отпада в момента, в който изтече срока, определен с решение на Народното събрание. Водени от разбирането, че в извънредното законодателство, прието след извънредното положение, има много въпроси, които са решени в полза на българските граждани и в полза на решенията, които трябва да бъдат взети в ситуация, в която се налагат ограничения от типа социално дистанциране и временно ограничаване дейността на определени обществени отношения и държавни органи, ние предлагаме законодателно решение, което да даде възможност всички мерки, които правителството е предложило с оглед решаването на тези проблеми в хода на пандемичната криза да бъдат продължени извън хипотезата на извънредно положение по дефиницията на Конституцията. Този законопроект заменя и допълва закона за извънредното положение и е предвиден да действа до 2 месеца след изтичане на извънредното положение, което ние не смятаме да удължаваме. В него са продължени голяма част от мерките, които и до сега действат, които са в полза на българските граждани и решават въпросите, които не са решени в нормално функциониране на институциите и на държавата. В това число голяма част от социалните мерки, голяма част от ограниченията, които касаят работата на институциите. Обществени поръчки, работа на решаването на спорове, в това число и това, което вие зададохте като въпрос, свързано с дейността на частни съдебни изпълнители. Всички тези въпроси, които в момента са намерили
нормативна уредба в закона за извънредното положение с крайен срок до като действие извънредното положение, са удължени за двумесечен срок. В законът, който ние предлагаме, голяма част от мерките, които са в полза на яснотата на обществените отношения, са намерили на първо място в правомощие на министъра на здравеопазването, който трябва да продължава да може да управлява пандемично кризата, и в полза на българските граждани чрез удължаване на социалните мерки, които правителството е предложило. Последен и единствен въпрос. Благодаря ви, господин Горанов. Излиза ли чисто юридически, че закона за извънредното положение е заменен с промени в закона за здравеопазването и се дават правомощия на министъра на здравеопазването чрез административни актове на основание на констатации на главния епидемиологичен здравен инспектор? Всъщност, министърът на здравеопазването да удължава или да отменя всякакъв вид мерки, в това число, както и в юриспруденцията, в правораздаването, така и в икономиката, така и, ако щете, господин Желязков, и в транспорта. Това ли е всъщност формулата? Министър на здравеопазването и сега има възможност да предприема всякакви мерки, свързани с това да не допуска населението да бъде подложено под вредното въздействие на епидемии и зарази. В закона за здравето се доизясняват неговите правомощия, които не се разширяват, а се прецизират. Всички други изменения в законодателството са свързани с това, че голяма част от мерките, предимно социално-икономически, в това число в областта на туризма, в областта на обществените поръчки, в областта на данъчното законодателство, в областта на социалните мерки, които правителството предложи, биха се погасили от отмяната на извънредното положение, защото те са обвързани с срокове на действие до действието на извънредното положение. Решението на правителството е: няма да предлагаме удължаване на извънредното положение, но необходимостта от нови мерки и продължаване на мерките, които в момента действат с оглед ограничаване на пандемията и допълнителни мерки за икономиката и регулацията на социално-икономическия живот вследствие на това, което се случва в момента, трябва да намерят своето решение в законодателството. Не отговорихте с административни актове ли ще стават тези погасявания или удължавания на тези мерки, които мерките, биха били, които са свързани с преодоляването на заплахата за живота и здравето на българските граждани в резултат на разпространението на болести, остават и се конкретизират в закона за здравето. Те остават и винаги са били прерогатив на здравния министър и на главния здравен санитарен инспектор. И той ли ще разреши частните съдебни изпълнители да влезат в действие? Не. А кой? Законът, който утре ще прочетете на страницата на Народното събрание, според нас един балансиран закон, който има една единствена цел — да уреди обществените отношения след извънредното положение. Извинете, може ли още един въпрос? Малко повече яснота да внесете относно социалните мерки, които бяха въведени. Кои от тях ще продължат до края на годината? Всички мерки, които са свързани с преодоляване на икономическите последици, продължават да действат и след отпадането на извънредното положение, тъй като ако прочетете сегашния параграф 6 на закона за извънредното положение, по-скоро закона, който урежда извънредното положение, ще видите, че тези мерки действат за действието на извънредното положение. Предложили сме удължаване на сроковете, в които примерно мярката за задържане на заетост продължава да действа. В този социален пакет има много срокове, свързани примерно с ползването на права от социалната система, свързани с ТЕЛК и други, които продължават да действат, независимо от отпадането на извънредното положение. И основната, пак повтарям, идея на днешната законодателна инициатива на правителството е да откъсне законът, който уреждаше действията ни по време на извънредното положение, от отмяната на извънредното положение, за да можем да продължим с мерките и след формалното отпадане на извънредното положение по смисъл на Конституцията, и да продължим да прилагаме всички социално-икономически мерки и след 13 май. Още един въпрос, ако позволите.
Вие казахте, че до 13 май ще продължи извънредното положение. След парламентът. Парламентът, добре, прощавайте. След 13 май, кои мерки ще отпаднат? След 13 май почти нито една мярка, свързана с правата на българските граждани в социално-икономически план, няма да отпадне. С задълженията им не разбрахме какво е написано, казвате, утре ще го прочетете. Утре ще прочетем ли КПП-тата, ще съществуват ли? Тези мерки са свързани с епидемиологичната обстановка. Те ще продължат да бъдат прерогатив на здравния министър и ще бъдат регламент в негови заповеди и наредби. Административни актове без законови промени. Те и сега са административни актове без законови промени, ако прочетете 61 и 63 на закона за здравето. Извинете, Лозан Руменов, вестник, Монитор, Телеграф, Медия, да попитам, обмисляте ли някакви допълнителни мерки по летилищата? Тъй като дали във Виена въведоха PCR тестове на прибиращите се, които са, тук дали обмисляте някакви такива мерки? Тъй като голямата заразителност, многото заразени, които се връщат от чужбина и не казват, че са заразени. Дали е възможно такова въвеждане? Не мога да коментирам мерки, свързани с най-правилния алгоритъм за тестване. Смятам, че това, което нашите здравни власти и в момента предприемат, е адекватно в контекста на предизвикателствата от точно този вид зараза. За Виена, четох някаква статия за летището във Виена, но тя има друга цел. Министър Ананиев, да допълня този въпрос, БНТ, дали ще остане 14-дневната задължителна карантина за всички, които влизат в България? Отговарям кратко, да. Желязков искаше нещо да каже за летището. Така, става въпрос за следното. Ако търсите аналогия с практики в други държави членки на Европейския съюз, става въпрос за следното. Ако някъде бъде доказан тест, отрицателен тест за наличието на коронавирус, в случая PCR тест, моля? Надежден тест, който е до 4 дни от датата на влизане в страната, тогава на лицето не се налага карантина. Това са решили австрийските власти. В нашия случай ние се придържаме към налагането на карантина. Става въпрос за граждани, които са с постоянно пребиваване или са български граждани. За останалите страни членки, докато действат ограниченията, свързани с трети държави, извън Европейския съюз и с държавите в рамките на Европейския съюз, за които са наложени ограниченията, до тогава не се допуска влизането в територията на страната. Независимо от това, вчера беше изпратено от Гражданска въздухоплавателна администрация до всички държави членки, до надзорните органи в гражданското въздухоплаване, искане за унифициране на мерките и подходите за качване на въздухоплавателното средство, защото знаете, че качването на лица в въздухоплавателното средство става само единствено по преценка на капитана на полета. Това не е тема на летище. Капитан на полета преценява кое лице може да се допусне до борда на въздухоплавателното средство, но ние настояваме, когато има основателно съмнение за това, че едно лице представлява опасност за пътуващите в полета, да бъде ограничавано неговото пътуване, независимо от позицията на съответното летище. Разбира се, това, което подчертаваме, е следното. Всички мерки, които ще се взимат и се взимат, подлежат на преценка адхок. Това означава гъвкавост според ситуацията. Това, което отличава деня след 13 май, от деня преди 13 май, че ние няма да бъдем в кризисна ситуация, която налага извънредност. Това не означава, че ние не сме в епидемична ситуация, това не означава, че няма да се взимат действия по смисъл на закона за здравето, които представляват противоепидемични мерки. Но това означава, че те ще се взимат с акт на министра на здравеопазването, който е компетентният орган за провеждането на политиката, ще бъдат обект на съдебен контрол, независимо от това, че ще бъдат с допуснато предварително изпълнение по смисъла на закона, с оглед на техният характер. Но това са административни актове, които ще бъдат взимани с оглед ситуацията, с оглед данните на ежедневна база.
Това важи също и за всички други действия и мерки, които ще бъдат взимани по отношение на стопански оборот и на икономическата ситуация в страната. Те ще бъдат обект както на законодателни предложения и инициативи, така също и на такива на правителството с подзаконови актове. Важното е да се подчертае това, което няколко пъти го казахме, че всички права, които са възникнали по смисъл на закона за мерките и действията във връзка с извънредното положение, се удължават с 2 месеца, считано от 13 май. Това е смисълът на изменението, защото поставихте въпроса дали говорим за продължаване на закона за извънредното положение. В случая, ако говорим за техника, ние говорим за перманентно действие до 2 месеца на правата, възникнали по смисъла на този закон. Съществените изменения са свързани с това. Нормалността се възстановява с изменения в закона за здравето и за това, че противоепидемичните мерки ще бъдат обект на ситуация, на оценка, на анализ и преценка на административния орган, който е призван да вземе решение, а именно министъра на здравеопазването. Министър Желязков, говорите за възникналите права след извънредното във време на извънредно положение, а възникналите ограничения, пак питам, погасяват ли се, остават ли и с административен акт ли ще бъдат регулирани? Обобщение на обобщението е извънредното положение отпада, противоепидемичните мерки са преценка на здравните органи и ще отпадат според епидемиологичната обстановка. А що касае мерките, свързани с възстановяването на икономиката и действията, свързани с запазването на заетостта и уреждането на други проблемни обществени отношения в резултат на кризата, те продължават да действат с измененията в законодателството.